За първата половина на годината над 300 души са преминали през кабинета за анонимно и безплатно консултиране към регионалната здравна инспекция. Издирваме желаещи да се изследват. Това го правим с кампании, периодично. По време на лятната кампания бяха консултирани и изследвани 197 души, от които 130 жени и 67 мъже. Възрастовите граници през тази година са много широки, от 15 до 92 години. Над 33 милиона в света живеят с вируса на СПИН. На всеки 12 секунди се инфектира един човек, а на всеки 16 един умира. В България с ХИВ живеят 4000 души, като 3000 от тях не знаят това. Половината от инфектираните у нас са под 30 години.